Председателят Иван Николовски се връща в медио стативите на Волска спорт. Годишен Иван Николовски, последен 6 месеца в албански от Богдан, се врати в Македония в ролята ги брани за Волска спорт, къде беше жена 3 години. Николай за сеньори кариера има настъпване за победа Камица Саса Дирда Богомиле, Влазими Кичева, Власица Богданци от Албания и други. 2021-2022 има настъпване за Белаца, има назад много гола, но за не жълтини от Картона. За Рамтаца има приятелски меч, 1 гол, 0 гола, 0 за бразилски надмер има 1 назад. 0 гола, 0 зеленци, 0 жълти, 0 зелен картон. На Звезда Зареза има 2 гола, 2 насъва, 2 гола. 2020 има много работнички посуд в Диртра, в 2021 бората с посуд в работнички справа трансфер от Велазири Микичева. В 2021 Велазири Микичева Дани в Белазия, 2022 от трансфер от Сирих според Волска спорт, 2022 от Волска спорт в Сирих, 2023 от трансфер в Белазия, 2023 Белазия трансфер в Победа, 2024 Победа безплатно в Каменица Заза, 2024 Каменица Заза в Белазица, 2024 Белазица в Албански Полгарец и 2025 в Албански Полгарец безплатно в Волска спорт и 2025 Волска спорт прави трансфер в Евролига, ще отбере Победа. Поздрав!